Добър вечер на всички и добре дошли. Ние сме Дани Белев и Мистер Джим, по-познати като Quick Hands Project. И сме на гости на най-забавното предаване в ефира. Комиците, за това сме ви подготвили възможно най-забавният номер в света. Изпълнен с много забавление, разбира се, но преди да започнем, ще ви кажа как магията работи или как ние от Quick Hands Project правим фокуси. За да се случи един номер, за да се представи пред публика, той минава през три основни фази. Като за целта е нужен магьосник, съсредоточен, който определено не дъвче дъвка. Дани, магьосник, така, който в първата фаза взима три основни решения. Първо, дали номерът ще е лиричен, комичен, сериозен, дали ще има нужда от асистентка, например. И не на последно място обаче, дали има нужда от музикален съпровод. Като, например... Айде, няма нужда. Внимавай да не скъсаш струна. И разбира се, на финала на първата част магьосникът появява нужният реквизит. Да, нужният реквизит. Дани, това ти е дъвката. Аха, така по-прилича. И така, втората фаза, уважаеми дами и господа, е същинското действие в нея. Магьосникът извършва ритуални мистични движения с ръцете, тялото и погледа си, с което успява да отвлече вниманието на публиката, което не винаги се получава, като гледам всички гледате в него. И разбира се, третата фаза, която всички вие знаете, е не друго, а престижът. Колега, застани на престиж, но да не забравяме, че всичко го правим само единствено за забавление. А когато на един магьосник му отнемеш забавното, повярвайте ми, той е приключил свършен до там. Освен ако, разбира се, не е много, ама много добър магьосник и не е винаги подготвен с още малко забавление, например, в ръкава си. И така, както казахме в началото, ще ви покажем най-забавният номер в света. Защо казвам най-забавният номер? Защото реквизитът е такъв, дами и господа. Имаме една бутилка пълна с забавление. Така? И една чаша също пълна с забавление. Чакай, бе, не се забавлявай сега. Късно е ли, бе, за китка? Целта на номера е не чашата да остане празна, а бутилката и чашата да си сменят местата, но по магичен начин, без да ги пипаме с ръце. Затова използваме ето тези два празни бели цилиндъра. Покриваме, нужно е едно единствено магическо движение и пред очите ви, дами и господа, те си сменят местата. Разбира се, това е лесната част от номера. Трудната работа е да ги накараме да се върнат обратно по местата си, както са, така да се върнат обратно. Разбира се, уважаеми дами и господа, този номер работи много по-добре, когато публиката е изконсумирала част от забавлението, защото когато сте трези, вие наистина не ни вярвате, че е много лесно да им сменим местата ето така, с едно движение. А пък трудната работа е, както са така, да ги накараме да се върнат обратно по местата си. Запомнете едно. Цилиндър номер 1 винаги, ама винаги отива върху бутилката. А цилиндър номер 2 винаги братле. Тук е една бутилка горница. Ами ние всъщност си носим по една бутилка, ако някой нещо отзад я ритне или такова горница винаги. Чупливи предмети. Така, цилиндър номер 2 казахме, да, отива върху чашата. И така, нужно е едно единствено магическо движение и те си сменят местата, истинско чудо. Запомнихте ли, цилиндър номер 1, той винаги отива върху бутилката. А цилиндър номер 2 винаги... Още една бутилка горница. Става все по-забавно и по-забавно. А цилиндър номер 2, казахме, отива върху чашата. Нужно е едно единствено магическо движение и пред очите ви... Те си сменят местата! Yes! Yes! И така, да започнем от начало. Имаме бутилка, чаша, чаша, бутилка, чаша, бутилка, бутилка и чаша. Два празни бели цилиндъра, с които покриваме. Нужно е едно единствено магическо движение и пред очите ви. Те си сменят местата! Как става номера? Сигурно повечето от вас се питат. Ми имаме една бутилка горница. Това обаче никой не го знае. И така, нека си представим, че не го знаете това. И започваме от начало. Имаме чаша, бутилка, бутилка и чаша, бутилка, чаша, чаша, бутилка. Леко лирично отклонение. И разбира се, два празни бели цилиндъра, с които покриваме бутилката и чашата. Едно магическо движение. Си сменят местата, дами и господа, истинско чудо.
Да, става с една бутилка горница, но това вие не го знаете и не го казвате на никой. И така, започваме от начало. Имаме чаша, бутилка и чаша, без никакви лирични отклонения. Два празни бели цилиндъра, с които покриваме и пред очите ви те си сменят местата. Как става номера? Ами много е просто, имаме една бутилка горница, това обаче никой не го знае. И така, чаша, бутилка и чаша. Два празни бели цилиндъра, покриваме едно магическо движение и пред очите ви те си сменят местата, продължават да се сменят местата. Сигурно имаме още една бутилка горница. И така, дами и господа, така можем да караме до безкрайно, понеже времето ни притиска. Имаме чаша, бутилка и чаша, два празни бели цилиндъра, с които покриваме и пред очите ви те си, разбира се, сменят местата. Как става номер? Имаме една бутилка горница, това обаче никой не го знае. И така, нека да започнем от начало. Имаме чаша, бутилка и чаша. Два празни бели цилиндъра, с които покриваме. И за големия финал, дами и господа, се появяват много бутилки, две чаши, двама магиосника и разбира се много, ама много забавление за всички вас. На здраве!